Какво стана, бе, брат? Къде сме изобщо? Трябваше да си летиме като нормалните хора с нормален самолет, а не да ми се правиш на баровец да летиме с твоя частен самолет. И какво сега? И какво сега? Кой е онва там на земята? Прилича на шише. Абе, това е ракия, бе. Може би е била на пилота. Така ли? На пилота ли е била? Това обяснява всичко. Я дай насам това шише. И какво ще правим сега? Какво ще правим? Ще пием докато някой дойде да ни спаси. Ай, на здраве! Не съм знала да си таква с кукавица. Айде, на здраве! Какво става тука, бе? Аз съм ракиения дух и ще ви изпълня по едно желание. Какво желаете? Ами аз искам да се прибера вкъщи. Готово. А ти, какво е твоето желание? Ами... Върни го да си доспием ракията. Колко щеше да е хубаво за бъдни вечер да си имаме ток. Тия кабели. Кой сте вие? Какво правите тук? Аз съм българския дядо Коледа. Ти си искал ток за бъдни вечер. Дядо Коледа? Заради тебе ме дигнаха от масата. А как влязохте? През вратата влезнах, той коминът ти е запушен. Ето, носят и соларни лампички, ама... оплетах се целия. Вземи това шие за малко. Изкарваш тази джаджа през прозореца и с повечко късмет до вечера трябва да се позаредили малко. А как ще си изготвя? Минах през енергото, ама не бачкаше, иначе щях да ти взема сърми. Не ви разбрах. Енергото? Сърми? Добре, аре, дай си ми шишето. Ето. Айде на здраве, весели празници и не ме занимай повече с глупости. Разбрахме ли се? Весели празници. Добър ден. Ще може ли да използвам туалетната ви, ако не е проблем? По принцип туалетната е само за клиенти на заведението. Добре, в такъв случай една водичка, като излезна ще се оправиме. Добре, заповядайте. Добре, благодаря. Извинете, в туалетната един човек си ми е змията. Моля, ти полудяли, какво говориш тук пред хората? Ти наред ли си, срам нямаш ли? Идете и вижте, ако не ми вярвате, аз се махам от тука. Всички да запазят спокойствие. Този определено беше Куку. Сега лично ще се уверя, че всичко е наред. Спокойно. Спокойно, хора, не е това, което си помислихме, че е. Наистина е змия. Чакай, бе, къде отидоха всички, бе?